Здравейте! Зимата може да е доста продължителна, особено за любителите на свежи зеленчуци. Тази седмица сме подбрали 5 супер ранни зеленчука, които можете да започнете да отглеждате през зимата и да имате свежи зеленчуци седмици преди всички останали. Грахът е растение на прохладния климат и пониква успешно при температури от 2-3 градуса. Това го прави отличен избор за ранен старт на градинарския сезон. Отглеждането на грах за кълнове е лесен начин да добавите свеж грахов привкус към салатата само след няколко седмици. Кълновете имат същия вкус като граха и са пълни с полезни хранителни вещества. Ако искате да консумирате листата на грах, можете да откъсвате всичко над втория същински лист. Това ще даде възможност на растението да развива следващи листа. В разсадна форма добавете фин торф за разсади, който няма да нарани младите кълнове и крехката коренова система и ще спомогне за правилното развитие на растенията от най-ранна фаза. При засяване на семена използвайте торфа без други добавки. Той ще осигури нормално развитие и хранене на растенията за не по-малко от 4 седмици. След това продължете грижите за растенията с подходящ тор за подхранване. Разположете равномерно 2-3 семенца от избрания сорт семена в предварително направени дупчици и ги притиснете леко под почвата. Покрийте разсада с фолио за ранни култури или поставете тавата в оранжерия. След като разсадата развие втори същински лист, можете да засадите растенията на постоянното им място на около 15-20 см едно от друго. Много листни зеленчуци могат да се отглеждат през зимата в оранжерии или в защитени съдове, покрити с фолио за зеленчуци. То подпомага и ускорява растежа на културите чрез създаване на благоприятен микроклимат за покълване на семената и за растеж на млади посеви. Така фолиото допринася за по-скорошна реколта. Полученият оранжериен ефект предизвиква повишаване на температурата и поддържа под фолиото идеални хидрометрични условия. Фолиото допълнително предпазва от атмосферни условия, като градушка, вятър и други. Предпазва и от насекоми и птици. Главестите сортове салати са студолюбиви и виреят добре под оранжерия или защитно фолио. Залжете семената по същия начин, както тези на граха, а когато разсада достигне втори същински лист, разредете растенията на около 25 см едно от друго. Откъсвайте по няколко листа от по-големите, за да стимулирате растенията да образуват нови листа. Така ще си осигурите продължителна реколта от свежи салати. Сред ранните зеленчуци са и по-екзотичните кориандър, синап и японска салата мизуна. Мизуната е листен зеленчук, който се отглежда от векове в Япония. Характеризира се с крехки листа, подходящи за салати и като декорация на ястия. Сортът е много устойчив на замръзване. Във фазата на първи лист дори издържа без увреждания до минус 5 градуса. Японската маруля е много благодатен зеленчук, тъй като всяко рязане на листа стимулира образуване на нова листна маса. Младите листа са готови за консумация при височина 10 см. Спанакът също е студоустойчиво растение и е подходящ за зимно отглеждане. Може да се отгледа като бейби листа за салати. Съдържа малко калории, много витамини и много минерали. Консумира се свеж, в салати, на пара или в сготвено състояние. Посейте 3-4 семена във всяка разсадна форма и покрийте с защитно фолио. Когато разсадът изпълни саксийката, разсадете растенията на около 15 см, за да могат да образуват по-богата листна маса. Откъсвайте по няколко листа от по-големите, за да стимулирате растенията да образуват нови листа. Репичките също са задължителен елемент от ранната зелена салата. Те не изискват особено внимание и грижи. Студоустойчиви са, но се радват и на светлината. За този зеленчук не се нуждаете от голямо пространство. Посадете репичките на 2 см дълбочина. Когато покълнат, ги дръжте на хладно и наблюдавайте почвата да не остава суха. При сеитба през 10-15 дни ще имате свежи репички за по-продължително време. С помощта на домашна оранжерия или защитно фолио няма причина да чакате пролетта, за да се насладите на свежестта на домашно отгледаните зеленчуци. Това беше всичко от мен за днес. Довиждане и до следващия път!